Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а това е поредният епизод на Рацио интервю. Днешният ни епизод сме посветили отново на зелена тема и по-конкретно на бъдещето на енергийната система. През целия месец юли ние бяхме подкрепени от компанията Yetel, които се опитват да насърчават разговора по зелените теми и сами предприемат конкретни действия да се превърнат в една много по-устойчива и зелена компания. Този епизод става възможен благодарение на тях. Днес разговаряме с Меглена Антонова и Кристиан Димитров от Greenpeace. С тях разговаряхме за бъдещето на енергетиката и за ролята на енергийните общности в прехода към нулева въглеродна економика. Какво са енергийните общности и какво разбираме по термина енергийна демокрация? Какви са основните принципи на функционирането на енергийните общности? Какви са ползите от това гражданите да са ангажирани и да поемат отговорност за производството и потреблението на енергия? Има ли енергийни общности в България? Как да създадем енергийна общност? И защо прякото участие на хората може да доведе до по-ефективна, по-свободна и по-екологична енергийна система? Здравейте! Здравейте! Привет! Както казах, от дълги години искаме да се срещнем с вас. Сега Greenpeace е много интересна организация, която си има собствена еволюция през годините. Аз като по-млад активист, който се бунтуваше срещу всичко, бях огромен фен на Greenpeace не знам какъв е, какъв е бил вашия път, може би може да разкажете, но аз се зарибих, когато а, така гледах едни воинствени хора, които са с едни китоловни кораби, не китоловни кораби, ами с кораби, се опитваха да се борят срещу китоловните флоти японските. А, и това на мен ми направи а, дълбоко впечатление, че някъде там всъщност има хора, които а, посвещават времето си и подлагат буквално живота си на риск, а, за да помогнат на едни други същества, които съвсем доскоро ги смятахме за, ако щете, автомати. А, да, Нали, в този смисъл Greenpeace със сигурност през, през годините е свършила изключително добра работа. Всъщност на вашия вебсайт може да се види. А, има един много хубав така, исторически преглед на нещата, благодарение на, които, а, благодарение на Greenpeace, които са се случили като форма на регулация, промяна на публична политика. А, така че нетният ефект мисля, че, мисля, че е положителен. А вие как решихте всъщност Greenpeace, че е вашето място? Извинявайте, малко ви хващам вероятно неподготвените, тъй като не ви предупредих, че ще ви питам, но ето. Кой иска да започне? Аз съм, мога да започна. А, моят път а, тръгва от съвсем друго място, въпреки че съм бил активист в неправителствени организации повече от 20 години. По образование съм ветеринарен лекар и а, дълго време работих по професията си, но в един момент просто казах край, ще следвам сърцето и напуснах а, с ясната цел, че ще работя за Greenpeace и така и се получи. Просто промяната, която се опитвах лично за себе си да направя в резултат на малките действия, свързани с някакви протести или с работа като доброволец към различни неправителствени организации, свързани с екология, просто не ми се струваше достатъчно голяма. Пак, Greenpeace със своето име и с нещата, които прави с дълбочината, която влага и от законова гледна точка просто някакси ми се стори, че трябва едно ниво нагоре да, mm -hmm. да се качат нещата, трябва по-сериозно, не може просто с, а, да ходим по улицата, да раздаваме флайери, въпреки, че ние и сега го правим, но нещо повече трябва и затова избрах а, и, и Greenpeace. Меги? Аз мисля, че за първи път научих за Greenpeace в университета, защото учих в Холандия, тя там е, имам колеги от Холандия, които а, от деца... Има ли са детски книжки с гримпи? Също така, че е много, и, много как да кажа, даже вплетена в историята, mm -hmm. може би, на, на страната. И тогава си спомням, вече не помня точната година, но стана теча в Мексиканския залив и ние като студенти много се... възмутихме Да, следяхме ежедневните апдейти какво се случва с това и мисля, че Greenpeace бяха една от организациите, които така ежедневно даваха информация какво се случва и оттам научиха. Иначе за мен, всъщност, понеже учех право и човешките права ми бяха темата, която си мислех, че в тази посока ще вървя и дълго време, всъщност с околната среда, понеже им съм учила и право на околната среда, ми беше много странна тази материя, защото си мислех, че а, е за... нали, ще опазваме там мечките, лъвчетата и какво ли още не. И не го намирах в това, което учехте. Отнеми три поредни курса в три различни години да осъзная, че всъщност правото на околната седа е свързано с това как да опазим хората заради това, което се случва в нашата околната седа. И тогава, когато малко така а, намерих мир, че окей, okay, за хората се прави всичко това, ми е вече ми стана по-естествено и ясно за какво го правим. И тя си това ме докара към mm. организацията. Не ми се правеше нещо директно свързано с това. Макар че всъщност за това и Българския офис може би доста <laughs> са въплатени правните действия, защото смятам, че е един инструмент, който може да помага на хората. Да. Много е интересно това, което каза, че. Не знам, някакси има, има, има някакво неразбиране, хората обикновено си мислят, дайте да спасим планетата. А, планетата ще си окей, нали, тя преминала е през нали, огромни катаклизми в своята... Там 4-5 милиардна е, история а и планетата и живота има свойство да се възстановява. А, проблема е наистина какво се случва с нас с нас хората ние като част от тази глобална еко, екосистема и всъщност нали, като погледнем взаимовръзките между от най-древните нали, да речем пчели за които mm -hmm. толкова много обичаме да говорим и за това как нали това какво се случва с тях. И как се отразява това на земеделието и как може да доведе до глад, например, едни такива системни връзки, които те първа почваме да, почваме да осъзнаваме. Разбра... Нали, разбираме, че не планетата е пресакана, ние сме пресакани всъщност. Да, дали, дали си поддържаме място, където живеем и ние като част от природата, защото все пак и ние, колкото и понякога да отивам в природата, ние да. също ние сме част от тази природа. Доколко сме създали едно място, което е благоприятно и дружелюбно за нас да живеем. Колкото повече предсакваме цялата тази среда, толкова за нас е трудно да живеем в нея. Точно така, да. Ами, а, окей, сега ние очевидно живеем във време. За, буквално за, записваме в 3 следобед вече. Навън е потрясаваща жега. А, разговора за това какво трябва да се направи или колко бързо трябва да се направи или как да го направим така, че а, да предотвратим това, което неизбежно ни, ни предстои. Аз няма смисъл да го, нали, да го, да го назовавам нашите слушатели, вероятно вече са наясно. А, той, той, е безспорно огромна част от, от, от днешния ни Zeitgeist и не случайно Greenpeace е част от, от целият този дискурс. А, сега фокуса тук на институции и на държави очевидно е върху това да се намалят въглеродните емисии, а, за да нали, по някакъв начин да се нали, да урегулираме а, Този парников ефект, който, който предизвиква глобалните изменения в климата. И тук разговор вече има няколко най-различни сечения. Това е прехода към възобновяеми източници на енергия, разговора за това, как ние като потребители и граждани трябва да можем, нали, по някакъв начин да допренесем. А, разбира се, въпроси от гледна точка на корпоративната отговорност, а, нали, какво и фирмите трябва да направят, за да, а, за, да се случи, за да се случи този преход, но има един по интересен аспект, за който не се говори много-много. И сега вие ще кажете какъв е правилният термин, но нали, тук си говорим е фундаментално за демократизация на, така, на производството на електроенергия. А, и всъщност това е основната тема, която искам да обсъдим тук. Но всъщност преди да започнем да говорим за това, ми се ще а, да направим едно отклонение и да си поговорим за текущия начин, по който всъщност произвеждаме енергия. А защо вие смятате, че този централизиран подход, който е характерен Uh, за начина по който ние произвеждаме енергия от вече близо. Откакто всъщност произвеждаме енергия с едни централи, огромни, които използват различни изкопаеми или неизкопаеми горива. Uh, защо смятате, че това не е uh, формулата на бъдещето? Искаш ли да я Тук, както и ти самия каза, има няколко измерения. Uh, от една страна. Имаме економическо измерение и с... тук стоят в центъра хората отново, центъра на хората, които са по някакъв начин свързани с тези производствени мощности. Енергетици, хората от региона, които от цял живот единствено и само това им е било центъра на, на, на тяхното битие, те са живели в такива местности, в повечето от тези местности са добивали въглища. Цялата економика се върти около това едно единствено предприятие, едно, едно да кажем, един тец. Абсолютно всичко се върти около. около да, си говорим него. за Маришкия басейн, направо конкретно. Примерно, да, да. Маришкия басейн. От друга страна, глобалното показването на температурите. Ясен е проблема на покачването на температурите, т.е. изгарянето на изкопаеми горива. Ние не можем да продължаваме да изгаряме изкопаеми горива и а, в един момент просто часовникът ще изтече, пясъчния часовник и няма да има връщане назад. Трябва да търсим нови альтернативни методи, които а, да намалят а, всичките емисии, които се отделят в атмосферата. А, разбира се, а, това е свързано с преструктуриране. И моделът на централизирано производство на електричество, в което хората нямат абсолютно никакъв а, глас, т.е. те не играят, те са просто едни консуматори, седят ти си плащат или работят, това не е модела на бъдещето. А, за нас модела на бъдещето е демократизация на енергийната система, ти я спомена, спомена го този термин това е модел, в който хората активно участват в енергийната система на една държава. Бъдещите модели са много наброи, по-малки производства, които са свързани с възобновяеми енергийни източници, които до голяма степен са, в тях се инвестират граждани. Те сами определят как да се случат бъдещи, да кажем, капиталовложения. Тази електрическа енергия остава на място, тя не се пренася на големи а, разстояния. Всичкото това води до една кръговост на, на економиката. А, средствата остават на място, хората задоволяват собствените си нужди, една такава система е много по-устойчива на, на всякакви сатресения. Не разчитаме на внос на горива от където и да е от чужбина, дали ще внасяме ядрено гориво, дали ще внасяме газ, въглища и така нататък. Ние си имаме ресурс, който е тук наше, безплатене, слънцето грее за всички. И ставаме много по-устойчиви на абсолютно всякакви външни фактори, тук включвам освен катаклизми природни, включвам също и военни конфликти. Все още сме Свидетели на последствията на продължаващите военни действия в, в Украина, начинът е да, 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 бъдем, да бъдем резистентни, като сами произвеждаме електричеството си, независими от, от никой друг. Добре, как изглежда това? Като... Дайте да видим някой кейс-стади. Тук фундаментално си говорим за. Един кооператив, нали? Това е точния, точната дума, която искаме да употребим. А, кооператив е едно събиране на граждани, които решават по някакъв начин да инвестират в а, производството на, на енергия, да речем от, от слънчеви панели. А, намират си някаква форма на финансиране, изграждат съответно централата и както ти казах, те започват да консумират. Имаме ли успешни примери на реализация на подобни неща, дали тук или някъде в чужбина? В Европа вече има доста примери, всъщност ние общото понятие, което използваме, е енергийна общност, защото може да е кооператив, е, понеже си е и правна форма кооператива, така че може да е кооператив, но може и да е нещо друго. Дори ОД, реално, може да. да си направиш, ако искаш. И тази, тези общности, благодарение на това, е, че вече има доста такива примери в Европа, успя да се стигне до това, че да имаме законодателство. То тръгна не защото Европейския съюз изведнъж реши да... Създаде такова законодателство и нали, събра държавите а, членки, а по-скоро идва и от това, че има много такива общности и те а, се опитаха да го направят колкото се може по-широко в а, Европа, да се уеднакви и съответно държавите, където е по-малко популярно, да може и те да дръпнат в тази посока. А, може би ни от най-добрите примери са за момента по-към северната част на континента а, или север-запад. Как? Зависи как се погледне в Германия, така нареченото енергивенде, което те така му казват, което е техния така, тласък за а, енергиен преход, до голяма степен се основава на това, че много хора са се включили вече в техни кооперативи. А, може би един от най-старите е в а, Белгия. Те са е, наистина доста емблематични, защото и те. Те си имат даже и конфедерация на кооперативите в Европа, т.е. тяхна си браншова организация, която се опитва да лобира от тяхно име. И да, има и много готини примери, даже не са само свързани с производство на електричество и после предоставянето или на хората от а, общността или на други хора, ами вече има и за много различни други дейности, включително за споделен а, транспорт. Т. Малко като тези, а, в момента, които по-скоро са частни бизнес инициативи. Вече има такива и граждански инициативи, където се а, електромобили се споделят. включително Крис има една много хубава история за споделено между граждани и общината и как се а, разделя между тях използването на автомобилите. За отопление има. Когато е общинска собствеността, и гражданите се включват вместо да се даде на, на друга на ли, друг изпълнител от това. В София това може е много релевантен, пример с проблемите, които имаме с общинската топофикация. И да, като цяло, примерите и, и се по по, по по към нас идват нали, като по-южна. Членка на и, а, държава в нашия континент. Включително вече има много примери в съседни държави. В. А... А, в Сърбия има такива кооперативи, и дори в България има а, вече примери за хора, които го стартират този процес, дори да няма формално законодателството, което определя, какво е да, да бъдеш кооператив или общност за на енергия или подобно, и да няма всичките привилегии и ползи от това да се прави. Въпреки това има а, в едно село в близо до, каза себе, Озем, А, там има два братия с семейството си, които също стартират една такава инициатива и се надяваме скоро всъщност, да видим още повече от тези примери на из България. Каква е тази инициатива в Белозем? Конкретно може ли да разкажем какво, какво се опитват тия двама братия да направят? Те се опитват да направят енергийна общност. Мисля, че са на финала. Просто тъй като законодателството в България не позволява, няма такъв термин на енергийна общност. В момента се водят дебати. Как да стане, как да се предложи и така нататък. Но подобно на това, което каза и Меги, и тук се случва подобен случай. Въпреки, че няма такова законодателство, ние ще го направим и после, тъй като ще станем много, надявам се, след това ще има законодателство. Тъй като ние сме изостанали доста, ние сме догонващи отново на европейското законодателство, но в случая Изгрей БГ е. Инициативата. Двама братия, а, не знам още кой е участник в техния енергиен кооператив, но те имат къща, която са направили суарна инсталация. И целта им е да използват електричеството за собствени нужди, едновременно с това излишък, който се генерира, да бъде връщан обратно в мрежата. Като тук вече възникват и многото въпроси, как точно ще се случи, как, ще, как се случва, как. Това е една. Друга правна форма, която не е просто аз съм производител на енергия и я продавам. Аз не съм просто производител. Аз съм енергиен кооператив, енергийна общност, която допринася, има допълнителна стойност към обществото, генерално. В случая те имат една идея, която им се върти в главата. Не знам докъде ще стигне, но тъй като в Белзем има проблем с водата, водата се извлича с помпи, които са на електричество. Електрическата система е стара, нестабилна, много често има спиране на електричеството. Те просто искат по някакъв начин да включат и този модел с ам, соларната инсталация да, е да, да допринася за тази мрежа, за да може да не се достига до спиране на а, помпите, т.е. през цялото време те да имат, да имат вода. Един такъв друг пример, веднага се сещам на страна, която не е в Европейския съюз, но. Uh, направиха своя енергиен кооператив дори преди uh, изгрей. Това е случая в Албания, където това им беше основната цел. Те чрез краудфандинг успяха да съберат пари, да, съ... да инсталират малка инсталация, която да използват за помпа, която да снабдява с електричество, uh, да, да бъде снабдявана от, uh, от тази инсталация и местните фермери да могат да си напояват uh, нивите съответно. Yeah. Тоест, виждаме, тук, тук виждаме много повече от просто да седнем и да произвеждаме енергия. Това е, това е фундаменталното на енергийната общност, защото тя има много по-голяма добавена стоеност. Има много по-голяма добавена стоеност на местно ниво, сплотява хората, дава допълнителни социални придобивки, има по-голяма приемственост, ако искате, на хората към възобновяемата енергия, генерално, защото те я виждат в действие, те я виждат как те са построили нещо с ръцете си, то има резултат, то не е вълни от дезинформация, която тук се опитва да ни да ни залее. То е нещо, което се случва там на място и аз виждам истинските ползи от него. Дали ще си санирам а, в последствие жилището, дали ще купя енергоефективни уреди. Всичко това нещо се връща обратно в общността и това стои в основата на как да кажа, в основата на енергийните общности. Има три, три точки, които са че освен те раздоволяват да своите енергийни нужди, ако са енергиен кооператив, да има социална, економическа и екологична цел тази общност. Тоест, не просто да си произвеждаме ток, но и да връщаме нещо обратно в общността. Дали с по на електроенергия, дали чрез захранване на помпи, това звучи наистина като фантастично кейс-стади. Вижда се, че необходимостта прави така, че хората да са, да са креативни. Сега, всяка вид такъв, такъв вид споделена економика, винаги а, законодателство е някакси закъсняващо, а, човешката инициативност и креативност обикновено изпреварва събитията, и хората го правят нали, неблагодарение на, на, на въпреки регулаторната рамка в страната. А, всъщност, как изглежда ситуацията в а, България в момента, ако аз реша. А, то всъщност директно, не нали, мога да се го кажа, в горна баня имаме една къща на семейството, където ще се слагат соларни панели. А в непосредствена близост има също така 6-7 къщи. Да речем съвсем така условно, че нали, че успеем да съберем съседите. А какъв тук би бил основния аргумент, защо те биха се съгласили да го направят. А, като първата скоба, която искам да отворя, а, вече е пределно ясно и това е обективен факт, че енергията произведена от соларни панели, конкретно, тъй като това е най-, най лесния лесният случай в момента за нашия, нали, за нашия пример, а, със сигурност е по-ефтина от а, альтернативите, нали така? От конвенционалната альтернатива. Така ли е всъщност? Да, така е. Така е, това е категорично вече. Добре, това ми е най-силният аргумент. От там нататък вече какво на мен ми предстои, как изглежда, как изглежда битката, ако искам да създам един такъв кооператив. Една такава енергийна общност. Сега, има първо изисква убеждаване на съседите със сигурност. Това е, да. Даже, мисля, че може по-големия процент от цялата работа, комуникацията между хората да се разберете. Знам, че в България особено, това си остава казус. Това ще да кажа, между другото, нали, защото ние тук може да си говорим, колко страхотни да. са ти общности, ние не може да се разберем, си оправим входната врата, пък амо ли дайте тук да. ни ну, 15 000, 000 лева да вкараме за нещо, което нали, ще извлечем ползи след години, примерно. Това да, е много, много ключово, но е за мен, ако успее, нали, тази група от съседи mm -hmm. да се разбере, че отива в една обща цел, по-голяма част от работата най-вероятно е свършена. Да, да. И ако има и на други места, дори колегите ни, останал ми един пример за Китай, а, защото и там има такива инициативи. Те далеч не са само в Европа. Да. А, точно даваха пример с това, че са събрали съседите от една сграда и един от съседите не е искал да дойде, пак е искали да е на 100% да има консенсус. И от него, не знам, седмици, месеци срещи с този човек. И специално убеждаване на този един съсед, който е бил против, докато накрая не се съгласи. Познато. А, yeah. <laughs> за да... А, така че да, това със сигурност е едното, но ползите могат да се... Ам... Едно от нещата, които първо ми хрумва като полза е, че ако все пак хората са убедени, че по принцип искат да произвеждат енергия от Слънцето, все пак тя има нужда, ако искаме да използваме изцяло, някъде да се съхранява част от нея за моментите, в които Слънцето не, не, слънце не грее. Слънце, Това гре, да. е, нали, е много класически казус, който е свързан с възобновявамата енергия. Ако това се направи в общност, няма да е необходимо всяко едно домакинство да си купува батерия. Тоест. Фактически може да се получи така, че инвестицията да е по-изгодна, ако се направи заедно в група, отколкото всеки индивидуално да се справя да. с ситуацията. Така че това е едно нещо. Другото е, до тук вече навлизаме в казуса с, с това, кой е, има монопола върху системата и какви са административните изисквания, поне на хартия, макар че технологично това, това да, не е, да не е пречка, какво трябва да се направи, защото в момента в България поне монопол имат разпределител... на мрежата, която е разпределителната, на която ние домакинствата сме част от нея. Вече нали, има и на по-, -по високо напрежение, там са големите мощности. А, разпределителните дружества имат полен монопол и те решават кой може да се присъедини Добре, значи аз първо влизам. След като съм излязла от разговора с серите и сме стиснали ръцете, влизам в разговор с РПТ-тата. Точно така. И общината е там някъде. Дали преди или след. Със сигурност, спедилителното дружество ще има много ключово значение. Дали ще каже да или не на такова yeah. нещо. И за това тук вече е важно законодателството. А, защо? Извинявай, че те прекъсвам. Защо? Mm -hmm. Ми е необходимо РПТ. Аз ако искам да направя затворена система, да речем, нужно ли ми е да се включвам към мрежата и защо е репето изобщо трябва да, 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 да участва в това. Yeah. Все естествено, като компенсиращи yeah. <laughs> мощности има технически mm. нали, причини защо човек иска да е включен въпреки всичко към мрежата или пък да продава обратно, mm -hmm. какъвто е често случай. но ако пак ако аз реша принципно, че не, само блока ще си е, тотално се изключваме от мрежата, както хората правят с парното вече. Да, това да, речем... е голяма мечта на много хора, да са да, off грид, и въобще да не трябва да се занимават. Да. Но, да, тук, идва, тук идва момента с законодателството. А аз съм Нямаме... задължен да играя с репето, независимо какво да, е Да, няма, да няма, няма, няма разрешение. едно, сам да си управляваш тази, за да получиш лиценза, за да я mm -hmm. управляваш. Трябва да, реално трябва да се мине през едно такова разрешение. И всъщност това <coughs> го, го осложнява. Реално ние точно за, едно от нещата, за които настояваме, да може и не само а, тези лицензираните разпределителни дружества да могат да управляват мрежата, да може да има и такива под изпълнители mm -hmm. по-малки, които, за да и съответно да не трябва да плащат такси за това, а, да, да, да бъде, да бъде по-лесен процес. За да се разпределя електричеството mm -hmm. между тези къщи в Горна баня... Треба, да. Трябва да се използва тяхната инфраструктурата на РФС. Със сигурност каква? трябва да се използва инфраструктурата, освен ако не се ни ще не направиш една инфраструктура, което? Не ги, което може би ще ти излезе скъпо, може би няма да ти излезе скъпо толкова, зависимо с какво е разстоянието. В крайна сметка, все пак те играят някаква роля. Те, те, те трябва да дадат дори и технически дали тази система е годна, дали няма да се запалите. Всичките тези технически характеристики, които трябва да отговаря една система, пак към тях трябва да се да се обърнем и общо взето сме в техните ръце То това, това. А, това е много важно, това което казвате, тъй като ние можем да решим да правим каквото си искаме, ама разполагаме с техническата способност а, да го направим. Аз съседите дори да се стисна ръцете нали, от тук нататък, окей, ще вземем фирмата, ще ни инсталират, да речем, а, соларите, но всякакви други подобни специфики, особено ако, ако ще използваме, както неизбежно ще трябва нали, да използваме съществуващата инфраструктура, а, тук трябва да разчитаме наистина на експертиза. Тук не мога да си играем на, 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 на аматьори, така че или. В смисъл това го виждам като сериозно предизвикателство, че във всяка общност трябва да имаш един човек, който разбира от тази работа. Или? По... Би било добре, да. по принцип. Да, има хубави примери, където може би единият човек а, включва, включва се общината, те също помагат а, с. Биха могли да помогна. Даже има примери с общности, в които и общината е участник mm -hmm. в цялото това нещо, защото те предоставят административната дали, Помощ. Да, Да. А, най-чести са примерите с хора, които те, те имат този опит от сектора и те са решили в лично качество да създадат а, една такава, но има и примери с хора, които са тотални УАИТ. Мисля, че даже че тези примери са изключително чести, да. особено повечето, които повече. ние, да, просто са решили, че ще станат сами, ще сами ще произвеждат електричество и почват, почва борбата, общо. взето. и това тази борба Извинявай, Меги, че те прекъсна. Тази борба не е. Искам тук да го, да го почерта. Тя не е само в България. С, ние не, сме, не се борим само ние срещу законодателството. Специално свързването към мрежата е проблем. Генерално навсякъде. И това е идентифицирано като проблем номер едно, свързан с енергийните общности. Това как. Какви са моите взаимоотношения като енергиен кооператив с електроразпределителното дружество? Това е. След изследване, установено, че това обикновено е най-голямата пречка, най-голямата спънка и а, общо взето, макар в другите държави, те да имат различно качество на монопол. В някои държави като Германия, да кажем, общината притежава част от мрежата, която е на местно ниво. Mm -hmm. а, тук, м ние не, ние не притежаваме нищо. Дори. Аз ако искам да се включа към мрежата, могат да ми кажат, еми най-близката точка за присъединяване е да кажем е на един километр. Да за да си построи аз. И, и, ти трябва да си направиш инфраструктурата. За да си построи инфраструктурата за този един километр, да направя някаква подстанция, евентуално или каквото е необходимо. Аз трябва да плата изключително много, което вече инвестицията ми не е рентабилна. И горе на всичкото, тъй като аз нямам право да притежавам такава инфраструктура, аз съм задължен по закона да я прехвърля на електроразпределителното дружество. Въпреки, че аз съм е платил. Построяваш го със собствени средства и го даваш на ЕРП. Да. После. Да. Супер. Включително това се на случва. Вицам. Да. <laughs> на големите производители в България имат вече доста инвестиции. Говорим за бизнес инвестиции в големи соларни, вятърни паркове и така нататък. Но ако са постояни на място, което не е добре свързано и съответно разпределителното дружество даде становище, че не може да присъедини, тогава и тези големи инвеститори, пак се налага те да го правят цялото това нещо. Единствената разлика е, че за от мали, малка общност от хора, те да кажем, че могат да си направят бизнес кейс, че в един момент ще им се изплати, докато при хората това ще е доста по-сложно. Най-малкото се намери първоначалния капитал, но и те строят трафопостове. Ужас. Дават ги и така. Нататък. Добре, как изглеждат, кои са всъщност основните промени в законодателството, които трябва да се случат? Примерно, топ 3. Аз предполагам, че и вие като организация сте част, нали, дали вие индивидуално или като част от други организации, имате някаква консултативна или съветническа роля към това как трябва да се промени това законодателство. Как изглеждат тези промени? Какво трябва да се случи? Те са топ 3. 3. Ще се опитам да избера топ 3. Всещам се за топ 1 в момента, което така на първо. Добре, да речем а, кое е най-важното, да. Най-важното според мен е въвеждането на термина виртуално и нетно отчитане и съответно техническата, технически всичко това да бъде уредено. Какво имам предвид? Без виртуални, без а, нетно отчитане, изобщо модела на споделяне на електричество е невъзможен. А, давам веднага пример. Ако аз съм, произвеждам електричество а, на покрива си, но искам да го дам на съседа, да кажем, по някакъв начин, то трябва да мине през няколко технически средства за измерване и това техническо средство трябва да измери реално какво е влезнало от моята инсталация в този електромер, какво е излезнало от моята инсталация в този електромер, съответно какво е влезнало в неговата инсталация. други момент е, ако в някакъв момент аз няма, слънцето не грее, нямам батерия в случая и трябва да взема някакво количество от мрежата електричество, то от мрежата отново влиза към мен. Абсолютно това движение на електричеството в двете посоки трябва да се измери с техническо средство такива технически средства има разбира се от много години такива така наречените умни, умни електромери но, но това е така нареченото отнетно отчитане виртуалното отчитане когато на... там където произвеждаме електричество да кажем в Вилна зона до град, просто това ми идва като пример нямам, място, нямам възможност на моят покрив да инсталирам Електричеството, което е произведено, въпреки че е моята инсталация, то трябва да влезе в мрежата. То влиза в мрежата и реално аз черпя след това електричество от мрежата. Използвам мрежата като посредник, mm -hmm. за да то да стигне до мен. Тоест, то влиза в една точка в мрежата, на мястото, където е произведено, влиза към мрежата, а после от мрежата влиза при мен, тоест на, на втория електромер. Това е така нареченото виртуално отчитане. Тоест, вли... има измерване в две точки на, на електричеството. Това са а, изключително важни. е изключително важен момент, защото ако не бъде въведено виртуалното и нетното отчитане, на практика споделянето на електричество и енергийните общности няма как да се случат. Хм. Няма как, а, ако аз не произвеждам на моят покрив и не го произвеждам само за себе си, изобщо сдружаването ми се струва. Не, не ми се струва, то просто е невъзможно. И това, за да се случи, трябва да се случи някаква промяна в законодателството. Така ли? Трябва да има политическа воля, това, тези отчитания да, да бъдат вкарани в законодателството и съответно да се въведе техническата, технически това нещо да се случи. Има, има, има съответните уреди, просто електроразпределителните дружества трябва да бъдат задължени да инсталират такива уреди, които да измерват електричеството в двете посоки. И... Въпросът е това посеместно ли се случва, защото в един случай говорим за много сериозна инвестиция. Ако нали, в закона бъде разписано, че то трябва да се случва по този начин, на репетите то върят, просто едно дърпат. измервателно устройство. Не... Така или иначе хм. в момента електромерите се сменят на определен период от време. А и просто нека да са такива, да. Ли, да, са, да. да са нещо друго. И той е въпрос как се урегулира взаимоотношенията. Технически и в момента можеш да имаш такъв умен електромер. Но въпросът е дали а, не е, да не е всеки път разпределително дружество отделна фактура за това, че ти произвеждаш, отделна за това, че консумираш. Всичко да се сумира и да става много по-лесно, да е като едно, един общ поток да. на информацията и взаимоотношението между теб и разпределително дружество, а не те да те третират от една страна като консуматор, за само за енергията, която си консумира, а до страна те, те третират като всеки един друг производител, който им дава на тях енергия в системата, с всички って такси, изисквания за документация и така нататък. Просто да е по-холистично, че ти си едновременно и производител, обаче част от тази енергия консумираш, част не я консумираш, част я отдаваш. Това малко мислене за цялостната система още го няма и не, е, не рефлектира най-малкото в фактурата, фактурата която да. си разменяте с дружеството. А, а... Дружество. а откъде идва основната съпротива? Сега тук искам да избегна нали, посочване на пръсти, но просто искам да видя и другата перспектива, ако съществува съпротива от нали. Това нещо да се случи, защо се случва това? Не искат да инвестират в тия апарати? Или какво? Основният им аргумент е, че има риск за системата. В какъв смисъл? Ако прекалено много да, производители, такива малки, се присъединят, че няма да издържи за сигур... да. Го, Така го изтъкват като сигурност техническа на система. Тоест, .е. може да. Да стане... Чакайте, да очака, да да че, те чаква, че като се промени законодателството за една година всички ще имаме. Да, на нас точно това на не се струва нереалистично, че а за, тази, за този риск за системата се говори още от началото, когато почнаха да се присъединяват въобще много възобновяеми да. източници. За мен лично и моята интерпретация е, че това е много голяма промяна на модела на мислене и на работа. Тоест, а, де, а, централизираната система до сега е била много в едната посока. Големите производители доставят на, или на търговците на ток, нали на разпределителните дружества, и те после разпределят на консуматорите. Нали, потока на енергията тече в да. е, едно посочно нагоре е долу от движението. Докато сега, идеята е да го направим доста по-динамично и да е. Те да предоставят а, различна услуга. На да. това ще се случи. Те не, а Може би се страхуват, че ще станат а, и релевантни за нови, новите обстоятелства, но всъщност за мен те по-скоро ще трябва да променят услугите, които предоставят, защото все. А, колко... Не трябва да сме искали, не всеки ще иска да стане енергиен То не, всеки, не всеки може. Един голям ЕПК блок и да иска, няма къде да си ги сложи тия панели. <сък> нали? Примерно, да, да. Но говорим не чисто за, чисто за желание. Не всеки гласува, така че и не всеки да, ще иска да, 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 да е активен. Да. За... Те, не, има хора, които не ги интересуват къде им идва енергията. А, и до същото време ще има много услуги, които те да могат да предоставят. Има такъв, пак мисля, че беше от Белгия много хубав пример за това как общината е взела тази функция и те имат много различни бизнес условия. Буквално те са малко като предоставяха, Крис пак може да го разкаже по-добре от мен, но те предоставят енергията, управляват я, купуват, когато има недост... недостиг. Това от... го прави общината. Боже ми. Тя има дружество, което а, върши до някаква степен, до голяма степен администра... администрацията по а, управлението на твоята, на вашата, като енергийна общност а, инсталация. Да. Тоест, тя има лиценз на търговец, на балансьор, тя прави а, прогнози на пазара, каква ще бъде а, цената и тук страната е взела решение, че общината ще играе социална роля. Тоест, вместо да кажем, да, дърздава раздава а, субсидии за дърва и помощи за дърва, ние ще дадем административна помощ хората, които произвеждат сами електричество, ние да вършим административната работа вместо тях. Това е един... Първо те имат специалистите, второ имат връзките, Uh, взела е просто в свои ръце до голяма степен. Ма то, това е. Това е, според мен правилният модел, според мен е необходимо да има един такъв хъп и наистина ако, ако, общината или общините поемат тази роля, това ще е огромно облегчение за всички, които искат да направят нещо подобно, тъй като знаем най-големите пречки обикновено са именно бюрократични а, и всякакви други. Нали, сега примерно с тази програма, която е на санирането на блокове, нали, основният проблем е, че хората нямат нужната юридическа експертна помощ нали, да си съставят документацията, да си направят там оценката, общо, си попълнят документите така, че това нещо да се случи като хората. И ако общината не е тази, която поеме инициативата и помогне на хората всъщност те да го направят, това обикновено не се случва. Така че със сигурност един такъв модел би, би ускорил целия Тук процес. Тук искам една скоба да отворя. Въпреки, че това звучи много добре за Белгия, България малко реалността е друга. И работата в а, една държавна администрация не винаги е апетитно нещо. Особено е в по-малките да, градове да. млади хора, които са будни, които имат желание, които търсят, а, м, които четат, които искат да направят промяна, те не се задържат там. Те отиват в големия град. И ако ам, държавата не поеме юздите и не, ам, не развие капацитета тази ам, така. Общо, взето потенциала на хората в малките общини. Те да останат там, те да, да има защо да, да бъдат и да помагат на хората. Това няма как да стане. Не М може да, ние непрекъснато да им слагаме допълнителни функции, пък те да нямат нито парите, да. които да плащат на специалисти, нито да а, сградата, нито да знаят как да се случи. Просто трябва някой да. Някой трябва да свърши тази работа и то не е първо общината. Просто да. държавата трябва да поеме някаква функция, някаква роля тук. Да, много е, много е странно, че всички сме заприели е, една ортодоксия едва ли не, нали, философията, че е, трябва да се намалява държавната администрация, трябва да се съкръщават служители, трябва, все нали, по- така, така, така. Което на мен ми се струва тотално парадоксално, защото моето впечатление е, че липсват хора навсякъде. Нали. От е, хора, които да се грижат за горите, през инспектори, които да следят езовирите, през хора, които да работят в Маоса, до хора в общините, нали, които, които да разполагат нали, с експертизата и желанието и мотивацията, всъщност, да работят а, за, за своята общност или за държавата. Така че това е един нали, сериозен, сериозен проблем. Не знам. Трябват да ни повече хора, наистина. Добре. А, малко ме изненада, между другото, с това, което каза за. За въпросните измервателни уреди, странно когато нещо толкова привидно тривиално всъщност се явява най-голямата пречка към, към развитието на такъв вид демократия. Да му... Има и един друг фактор, който в момента също се поставя ам, на масата относно въпросното виртуално и нетно отчитане и то е факта, че ние като домакинства сме на регулирания пазар на електричество, Тоест, .е. ние плащаме някаква фиксирана цена на тока, докато... Да. Uh, фирмите са на свободния пазар. И съвсем скоро чух uh, uh, аргумента, че ние няма как да. Това няма как да се случи при положение, че ние купуваме ток ефтино, пък после ще искаме едва ли не да го продаваме по-скъпо. Mm -hmm. А то не е свързано с пари, дори то е свързано с количество електричество. Аз ако произведа определено количество, изразходвам го сега, когато го произвеждам. Това е другия момент, така наречения димент. Flexibility Response, т.е. аз да промена своите навици. Да пусна пералната на обед, когато грее слънце, да пусна мялната, да. просто да използвам електричеството тогава, когато се произвежда. Точно за да... това, което правим сега, между другото. Да, за да съхраня. <съща> Нощно <в бъде>. Да, <съща> да. А, и. А... Електричеството, което ми остане и го върна обратно в мрежата, аз не искам да, бъде, а, да ми се плаща за него. Аз искам да го, да го ползвам в мрежата, да го складирам там, то да бъде като виртуална батерия. И, да. и има различни модели. Един модел може да бъде в рамките на, да кажем, някакъв ваучер за електричество, което аз, когато имам нужда, да го върна обратно. Това, което съм вкарал в мрежата, да го върна обратно и накрая на годината или на 6 месеца на фактурата ми да пише, еди колко си киловата съм върнал в мрежата, еди колко съм взел обратно, аха, значи трябва да дам хикс да да. сума, защото съм взел повече, да. не е нужно да бъде, аз продавам, после си купувам и така нататък. Да, да, смисъл да, да консумираш енергия на регулирана цена, пък да я продаваш на свободния пазар, нали, тук опасението Ту е, че едва ли не хората ще са алчни, нали, да. ще искат да, таковато, то обикновено не е това мотивацията, както, както ти каза. Добре, на мен продължава да ми се струва, наистина, че най-голямото предизвикателство също е да, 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 да убедим хората да го направят. Вие оптимисти ли сте в, в този смисъл? Да речем, че всичко регулаторно бъде направено както, както трябва. Какъв Pace, какъв каданс очаква така, нали, да, на, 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 подобни, на подобни инициативи. Отново, просто за да дам, за да дам пример, а, има една хубава, една от малкото хубави програми на Софийска община Зелена София, мисля, че се казваше. Програма, по която можеш да кандидатстваш, да ти се дадат фиданки, пейки, градинско оборудване. А, и е изключително елементарно да се кандидатства по поне и да получиш съответно финансиране. А, и примерно прави впечатление, че в отделни квартали а, няма по нито един проект. Да речем квартал Слатина, от който съм аз в момента, има 13, което е фантастично постижение. Нали? Че има 13 там блока, които са решили да си оправят градинката отпред с пари получени от общината, но има цели квартали, които са с големината на, на Велико Търново, в които няма нито един подаден проект за такова нещо. И това е примерно пример за, за това как държавата или общината в случая дава и ни пари, дава възможност нещо да се случи, направила го относително елементарно и никой не го прави. За мен, колкото и да е тривиално, това може да се види с много други такива. Програмите за саниране също според мен са такъв пример, защото можем да видим в доста, доста по-голям мащаб, те как добре се реализират в по-малки населени места, отколкото в градове като да. София. Явно го има и, и пак за мен връщаме до общностния момент ще се разберете ли с съседите общо да. за това и сякаш в по-малките или в някои определени квартали хората повече успяват да се разберат и всъщност аз за това съм оптимист, че това може да тръгне от по-малки населени места, където а, и ние много сме си оговорили и даже малко се чудим защо разпределителните дружества биха имали казус и там, в места, къде, които са по-отдалечени, където мрежата наистина е оттаряла, но и няма много а, така мотивация да се инвестират в нея, защото живеят по-малко хора. Говоря да. за, примерно, някои по-малки села, но там се отиват хора да живеят. И то млади семейства отиват, купуват си къщи, особено ако работят нещо дистанционно, за тях няма никакъв проблем да си, домади, да. Точно така, да, да си живеят там. А, там вижда много голям потенциал да се развиват едни такива неща като енергийните общности, защото хората искат да вкарат полза не, нещо положително в мястото, където живеят, и те могат наистина да са двигател на една такава промяна. И включително в България тези неща се случват. Може би с някакво закъснение спрямо други места и света, но продължават си се случват въпреки да. това, което се случва с, с, с законодателни промени или липса на такива. И за мен пример е с, с, с възобновявамата енергия като цяло развитието и. Включително за първи път тази година, 2023, ние имахме отрицателна цена на да. енергията, което а, вече го бяхме видяли на много други места преди това, но и тук се случва дори с разни декларации на правителства и парламенти за запазване на въглищната енергетика mm. и така нататък. Тоест, а, това, което е бъдещето, то си пробива път без значение на всичко останало, което се случва. Така че аз лично съм, вярвам, че има такива хора, които ще го направят. Това. Да, и особено имайки предвид факта, че това вече не е. Нали, аз не бих го направил само защото искам да спася планетата. Нали, вече би го направил просто защото е по-ефтино, защото това е прагматичен избор. И а, много компании също биха предприели подобни мерки, защото в един момент те осъзнават ми по-добре този паркинг наистина си го покрия с нещо и да си удовлетворя собствените нужди, отколкото нещо друго. А, смисъл такъв, че тук а, дори според мен не е необходим някакъв а, фундаментален шифт на а, идеите, които хората изповядват, mm. или нали, тяхното виждане за това какво се случва с планетата или как трябва да живеят. А, по-скоро аргументите, които винаги са движили хората. Това първото нещо е необходимост. Както ти каза, вероятно, тия неща се случват по по-малките населени места, защото там е нужно. Там имат прекъсвания mm -hmm. на тока. Да. Там имат проблеми с инфраструктурата. Ти спомена, между другото, Украина. В Украина много се засилиха точно създаването на такъв тип общности, където там търсят всякакви альтернативи, само и само да не са част от мрежата, защото не знаеш тока и нали, до, кога ще... до кога ще го има. И, и там имаме, съжалявам, yeah. че прекъсвам, но <съща> не мога да не спомена този много за мен готин пример. Нашата организация също работи за да, а, с активисти там. Именно... Mm -hmm. Те продължават да имат екологични организации, които работят в Украина, въпреки това, което се случва. И заедно Greenpeace и няколко други организации в Украина помогнахме на една болница в Хоренка, да, Тя беше мисло, засегната от а, бомбандировки. Реконструира се и се изгради нова система за отопление и електричество, която е почти изцяло базирана на възобновяеми източници. Има термопомпа, има соларни no. панели. И всъщност за мен най-шокиращ. Тя, но по положителен начин пример е, че а, когато се очаква да, а, да има от страна Русия те много места трябва да изключат електрическата система и се минава или на генератори, или на някакъв режим, за да я предпазват. Нали? Това се прави с цел сигурност. А, в тези моменти вече тази болница няма нужда да бъде да. изключвана, защото тя си е самостоятелна, независи от централизираната система. Тоест, е такива примери могат да бъдат много ярки, защото би било много полезно да минем. Da, да, да, okay. пък и особено ако си говорим за народна психология, нали то пословичен Виц, извинявам се, там малко енергото нали, ли е на ЕВК, на вас да ви. Нали? А, общо взето, всеки българин е убеден, че уния там са маскари, искат да го прецакат и така нататък, така че би следвало да е, да е лесен път. я го убедиш бе човече, дай ние да си го направим тук. Сега въпросът е, че тук опираме до, едни, до едно не, една немалка сума, която трябва да се инвестира в а, а, нещо такова. А, необходимо ли и какъв е примерът всъщност в другите държави, дали съществуват подобни а, фондове или финансови инструменти, които да подпомогнат хората. Аз ако реша да направя нещо такова, Потребителски кредити, имам ли други варианти в България? Да, много е ключов в момента, защото наистина в България все е още това, че което кри спомена за това, че сме на регулиран пазар и цената е много фиксирана mm -hmm. и ниска, съответно. Макар, че <laughs> се увеличава и то. Да. Зори за фактори, свързани, отново с въглища <laughs> и подобни. А, все е още това така държи липсата на. По-голяма мотивация, защото ако излезем на, а, на, регули... на, .е. на свободния пазар, да, <laughs> автоматично да, в смысла, тази инвестиция ще се възстанови много по-лесно. По Но има и а, има и банки, които се интересуват от това, да започнат да подпомагат. Техния хоризонт е да подпомагат този вид инициативи, свързани с зелени технологии, енергия на преход и така нататък. За тях обаче е важна регулацията. Да. Тоест, те им търсят да се тази сигурност. На, на закона, да. че подпомагат наистина нещо от този, от този вид. Така че това е едно ам, от нещо. Имаме не за енергийни общности, но е факт, че сега стартира една пилотна програма с всичките и недостатъци, тя е част от плана за възстановяване и устойчивост. Тя подпомага само, че индивидуални домакинства да могат да си сложат собствена инсталация. това е, може да се че е първата стъпка. Първо да станеш самостоятелно произво... произвеждаш потребител и след това да се обединиш в общност. Тя е до октомври месец, ако не се лъжа кандидатстването и както са обещали... Защо го чувам за първ път това? Да, добре. Радвам се, има... че го споменавам тогава. Има, има, може има в момента хора. програма, с която аз мога да получа целево финансиране, за да си обезпеча дома с е... Точно електроенергия. Така, да. Да. Да, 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 да. Дали ще бъде за соларна инсталация, само или е соларна инсталация плюс батерия, зависи от теб. И, и това ще е първия кол. Тоест, нали, общото финансиране е разделено на две, ще има и втори, би трябвало да има и втора, втора процедура. Второва, да. Те сега тестват, за да видят, понеже да видят условията и така нататък. Пак казвам, не е идеална, не бих ги хвалила. Прекомерно. Те по че къщи няма так 16, най-вероятно това спира най част от хората, не знам. Ама... Да, и, има неща, нали, винаги хората, и знам, че това е голям казус в България, се притеснява, че едни определени хора ще получат Ти парите, пари, да. да и така нататък, но все пак вярвам, че ако ли човек искрено иска да го направи и си е направил нещата като документи. Но аз не виждам проблема, какво като тая фирма, дет ми направи инсталацията, ще вземе парите, нали? Да, да знам. А, аз не искам да задълбавам в да. отрицателните елементи на, на, на програмата. А, може би това, което ми си искаше най-много е да, да има все пак някакво по-целева насочен, по насоченост към енергийно бедните семейства. Uh, но някак си в момента те се опитват да свържат отоплението с производството на електричество, което не е винаги е свързано. Защото едно от условията е ти да имаш неефективен уред за отопление, печка на дърва или въглища, което няма нищо общо с производството на енергия от слънцето. Тоест, те се опитват да свържат отопление с чистота на въздуха и с производството на зелена енергия. няколко проблема едновременно се опитват да решат. И така, но то, Малко е странно, но това, което най-много така ми се искаше на мен, наистина да, да бъде насочено към енергийно бедни семейства, първо и приоритетно. Но тъй като ние в България нямаме все още дефиниция за енергийна бедност, чакаме я вече не знам колко години, уж има готова, кога ще влезе, не се знае. И това е така един от проблемите, кой е точно е енергийно беден, как да го определим, на кой да дадем парите и така нататък. Тук... Може би, изобщо, генерално, програмите, които са свързани с даването на пари за енергийно бедните семейства, тук също е един. Енергийната общност също е един. Един много добър пример как можем да ние да се преборим с енергийната бедност с енергийни общности. Вместо да даваме тук по 500 лева за дърва, които да, да изгориме и заминали, защо не, не, не инвестираме в соларни инсталации в инсталации за топла вода те ще произвеждат електричество години наред няма да. да са ни 500 лева изгорели през комина, да не говорим, че те много често биват използвани тези пари за Други политически цели и така нататък така, че енергийната бедност може да бъде преборена също с енергийните общности и с поделяне на електричество с енергийно бедни граждани, да кажем част от произведеното електричество се заделя за тях, с включване на такива, които не могат да направят вноска към, към, да за да се включат към една енергийна общност. Да. Това е, а е да... примера, всъщност, как се различава енергийната общност от това просто да се съберете няколко човека и да си направите Обикновено дружество, където всеки вкарва капитал и после дела му зависи от това колко пари е внесъл да. дали, за първоначалната инвестиция. Същност, смисълът на общ, общността, че не е основната цел финансова, е. той се прехвърля пре, пре, пре и в това как се взимат решенията в енергийната общност. Ако се следват правилата за това наистина целите да са социални, екологични, въобще за общността, без значение се при ние тримата тук а, различни, им сме имали различни вноски, но това е всеки един от нас да има равен глас в да. това какво се случва с Също Това е един начин да се овластят хора, които може финансово да не могат да си опозволят, но могат да допринесат по друг начин. Може да живеем в един блок, където единният съсед не може да помогне с парична вноска, но може все пак да се включи в а, общността и равнопоставено да взима всъщност в участието на решение. Hmm. Това според мен, отново връщайки се на комуникацията и разбирането, може да има много, много положителен под... развой, защото вече нали се мисли за отвъд а, да. финансовите ползи от такова нещо. Но и отвъд това, което знаем за човешката природа, малко-малко <laughs> и, това, и, това, и това вероятно е проблем. А заради това а, ми се струва, че, че е изключително важно да не се разчита само наистина на пазарни механизми, mm. а, тъй като за да има равно включване на хората, аз си мисля, че аргумент аз съм дал тук 5000 л. мълчи, защото ти не даде нищо, това ще е за винаги. Не, не знам каква промяна трябва да <laughs> стане в мисленето на хората, за да, за да го няма това, но тогава когато а, нали, това по някакъв начин е извадено от уравнението, дали... Чрез някой фонд, или чрез банково кредитиране, което. А, не, въпросът е да не се разчита, може би само на пазарни механизми. Аз тук съм много за активната роля на държавата, тъй като има очевидни ползи в това. А, ли, това да се бориш с бедността и неравенство едновременно, с това да бориш серия други проблеми, които виждаме, не ли, от мръсния въздух, защото той не е само в там челопеч, той е и в Слатина, защото хората продължават нали, да се топлят на, на дърва. И така че действително могат, могат да, се решат, да се решат много проблеми и най-вече да се играе по един друг много сериозен проблем, който е колко сплотени сме всъщност ние и как, как живеем като общество. Нали? Това, върху това, това е още един начин някакси да така, накараме хората и да работят заедно. Еми, дай Боже, не знам. Ами, хубаво. А, вие сте част от целият този процес и аз като гражданин, който само стои отстрани и ви ръкопляска, мога да, нали, да ви аплодирам за усилията, които полагате всъщност а, това нещо да се случи. Тук имаме една книжка Енергийни общности. Какво е това нещо? Тук а, практически наръчник за създаване на общностна енергийна система. Да, той повтаря някои от нещата, които казахме и, мисля, че една от първите глави е точно свързана с комуникацията. Че първо трябва да съберете и да, <сълът> да. Да. <сълът> да се разберете. Да, <сълт> <сълт> Какво на маса <править>? на кафе корабийки. <сълт> точно така, да. Не, но тук, тук <сълт> <сълт> наистина въпросът с информацията е изключително важен, тъй като е сега спомена една програма, да mm ме увесна, че не нали? Какво, Защо за Бога не се въртят реклами за това нещо, хората да кандидатстват, но ресурси, видимо, има и съществуват. Нали? За съжаление, на нас не ги тикат в гърлото, ми трябва ние сами <сълт> да ги потърсим, но ако някой реши, има как. И този наречен го има онлайн. Mm -hmm. а, на, не, мисля, че на нашия сайт, да. със сигурност го има, да. А, така че ако влезете на Greenpeace.bg може На да... български? На, Българ... на български. Да, всъщност, наши... не сме го правили ние, други организации са участвали, които също са активни. ние го преведохме на български, за да може да бъде достъпен ресурс и тук в България. Да. Uh, има го преведени на още няколко различни езика из Европа. И да, всъщност аз се надявам да, да намерим повече съмишленици, включително и такива хора, които ще се радваме да им помогнем, ако те сами да. uh, не знаем всичко, но това, което знаем, да им предадем тази включително информация. И, включително и общини има доста активни, които също искат да помогнат, също мислят така прогресивно. Така че не са само хората и общините също проявяват интерес, искат, има там, има така наречените носители на, на идеята и борците на местно ниво, има ги така, че да, да опитваме се с тях да работим. Да, Габрово Габрово, е един такъв град в България. Не, Габрово винаги са... е супер, да. Да, те са в много неща, но включително и тази тема има да. много при сърце. Ами, браво, да, наистина тук момента е да насърчим всички хора, индивиди, общини, колективи и проче да действат, независимо, че, видимо, нормативната уредба все още не е готова. Най-вероятно ще се срещнат с много пречки и предизвикателства и въпроси и трудности, а, но колкото повече станат хората и организациите, които работят в тази посока, тогава пък ще имаме критична маса, която а, вече промените ще трябва да станат неизбежни, както се е случило и в Белгия и в, другите държави. така че отново благодаря ви за това, което правите и, така и се надявам наистина детето ми да расте вече по малко по-различен начин и в една малко по-демократична енергийна общност. Ами, приятели, това беше всичко от нас. Ако ви харесва това, което правим, може да ни подкрепите в сайта patreon.com на черта RACIOBG или просто да влезете на RACIOBG на черта support да си купите книжка или да знам някакъв мърч, тениска или просто да разкажете за нас. Благодарим отново на Greenpeace. Желая ви всичко хубаво, приятели. И ние благодарим много за поканата. Чао благодарим. и до следващия път.